Аз не мога да представя света наистина без преводачи. Исках първо да взема думата, защото със сигурност професор Неделчев е много наясно с творчеството на професор Албена. И ще ви спомена как един мой превод на български прозаици на арабски език на достойна книга от 600 страници преди, може би, 7-8 години попаднал в Америка. Тогава представих този том в Кралски център в Амман. Дойдоха много, наистина беше пълна залата и изведнъж имаше един професор, американец, арабист. И той купува книгата и вика, аз не мога да повярвам, че ще чета българско изкуство на арабски език. И действително всеки превод важен сам за себе си. Не се знае книгата преведена къде ще бъде, къде в чии ръце ще остане. Но всъщност това е голямо богатство. Народите могат да бъдат много близки чрез преводатите, отколкото чрез ракетите и войни, както в момента наблюдаваме целият ужасен съвременен свят.